Я! Албион! Къде беше това? Албания? Африка? Не, не! Англия! Цена само 30 000! Я да видя дали имам дребни! Охо! 32 500! Е-е! Напред към Албион! Албион! Екскурзия! Не го знам кое е това Албион, но звучи примамливо. И откъде накъде Чоко ще ходи в Албион, а ние жабите в Албена? И аз заминавам! Добре дошли в един от най-старите замъци на Албион. Вие имате изключителният шанс последни да видите това ужасно място, защото утре то ще бъде под властта на призраците. Побързайте, уважаеми туристи, тук дебелите ще отслабнат, а слабите ще изстигнат. Истински призрак зловещ. Да ги нямаме такива. Не искам мене да ме стряскаш. Трябва да изплашим Чоко. Твоят
моето приятелче се оказа доста безстрашно. Но на мен тези не ми минават. През този кумин ще стигнем до него и той ще трепери от страх. Това е най-сигурното средство срещу призраци. Ти, който ме забърка в тази каша, скъпо ще ми платиш. От 1000 години никой не ме е подвеждал, а сега ти ме подведе. Кажи, как се казваш? Казвам се Боко, Боко. Боко ли? Боко Боков. Мое мило внуче, мое малко орле. Аз съм призрака на твоя прадядо, стария късоглед орел. Сега ще продължим уроците по летене, детето ми. Квак! Помощ! Аз съм Жабока Боко! Аз не съм орел! Квак! Не се шегувай, миличко! Ти можеш да летиш! Отличен полет!